В близките 7 години няма опасност Несебър и Созопол да се превърнат в острови. Това заяви в студиото на Здравей България експертът по климатични и енергийни политики Георги Стефанов. Така той опроверга прогнозата на учените от Climate Central, която обиколи социалните мрежи в последните часове. Но предупреди, че до 2050 година нивото на световния океан ще се повиши с 30 см. Според проучване на неправителствена организация, която изследва риска от приливни вълни, до 2030 година е възможно да изчезне цяла плажна ивица от Слънчев бряг и Свети Влас, а Несебър и Созопол да се превърнат в острови. Годината не е 2030 година. Покачването на световния океан е факт вече повече от век. И тъй като е факт и днес, е въпрос на време океанът да промени контурите на българското Черноморие, макар и не толкова скоро. С помощта на Google карти, авторите на изследването показват бъдещия на Себър. Червеното ли е водата? Червеното са залетите площи. Вижте, то няма да стане с заливане като холивудски филм. Една вълна цунами ще става постоянно. Това, което обаче вече виждаме, е, че с всяка по-силна буря плажът изчезва, ерозира. Ще бъдат ли залети наистина части от градове у нас и кога? Зависи най-вече от затоплянето на световния океан. Синьото е 2 градуса, а червеното е 3 градуса. При 2 градуса е остров, така ли? Тук връзката я няма. Не можем да го коментираме това по този начин, по простата причина, че Черно море е вътрешно море, тук покачването става по-бавно. И от Несебър към прогнозата за Слънчев бряг. Това има ли укрепване, което го показвате? Как може да укрепи? Ето целият, това е целият плащ на Слънчев бряг там, нали така? Много трудно и не навсякъде, и цената ще е много висока. Именно затова светът е положил своите политически и икономически амбиции и да премахнем емисиите, да затворим въглищните централи. И добави, че червената лампа свети най-вече за стария континент, тъй като от гледна точка на историята 70% от вредните емисии са с произход Европа.